този гол да бъде отчетен и те да спечелят, но за нас може би облегчение, че в крайна сметка завърши при резултат 2-2. От друга страна, от начина по който играхме, може би трябва да сме разочаровани, защото не спечелихме. Всяко мърсисайдско дерби обаче показва страстта, емоцията, желанието на играчите и на феновете. И когато имаш качество, имаш попадения, това означава, че мърсисайдското дерби има всичко. А по-хубавите са помнени и то не случайно. Гледайте матча от Испанската баскетболна лига Ендеса. Валенсия Жирона. Събота, 23 септември от 19 по Нова Спорт. Битката за Северен Лондон винаги е пропита с гореща страст и футболно вълшебство. Но този път е още по-специално. Ден след ден артилеристите и шпорите показват все повече израстване, класа и амбиция. За един от тях обаче това може да е ден за наведени глави. Гледайте класиката Арсенал Тотнам. Неделя, 24 септември от 16 по Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Формула 1 остава в далечния изток. След вълненията на Марина Бей предстои шеметна надпревара и на Сузука. В сезон за историята Макс Верстапен ще преследва втория си пореден успех на остров Хоншо, но тук изненадите винаги са възможни. Мерцедес, Ферари и Макларен отчаяно искат да се противопоставят успешно на Red Bull. Дали ще го направят? Гледайте надпреварата за голямата награда на Япония. Неделя, 24 септември в 8 сутринта по Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Sexwell. Не знаеш какво е? Значи не го правиш добре. Sexwell. Знаеш ли какво е това? Нещо сладко и вкусно, нали? Това е Sexwell Honey, медената паста, обогатена с билки и подправки, която ще взриви любовния ви живот.